И здравейте на всички, за жалост този път трябва да го снимам сам, защото има ангажимент Никола и поради тази причина ще трябва да снимам аз. Никола спокойно да бъде, просто има ангажимент, бите за следващия клип трябва да се върне. Днешния клип ще е на Мега, на 5M, Мега, на Sumo и ако знаете си клипа, можете да бъдете с камбаката и да лайкнете клипчето. Сега съм се обяснял, нека започваме с първия рунд от Sumo. Сега си Мегата отново ме изкара да се оправят сървърите малко. И така ще имат един кил. Вече нямам кил. Чакайте, трябва да се обърнем. Няма къде имам време. Официално се сменям. И това се сменям. Но получих Тиро, той получи Пони. Айде, време да параме. Падай. Не може да му бият демидж, така. Бил май. Аз питам на искам да се подгумите ми. Да имам този зеленик е бя. Имам минутка, а не 3 минути имам май. Това е дъхмече много добре. Ще успеем ли да го... бейтнала. Играме, аз да бим като мъже. Въпреки че това е... Там не имаш. Майко, каква карма от тебето иззади. Не, буквално казах, убивам. Ще ти му трябва да ме убия. Нарочно седя по такъв начин, че не може да дълна. Он такъв седи, мерси. Но да седи, а това май се пише до точно 0 седи. И така, сега ще го сменям с стената и... секунд. Това много нискам. Слапър. Някакъв слапър имам. Тук е слапър между. Добре. Вижте как ти имам бага сам бил. Еми детето направи се го не стои. И кой се ме сейчас няма да влечем? Хоп. Не пане. Някаква тестешна, да не ще дигне. Не. А то спай може да ни се правят някаква се да го... да вара. Силове. Бе, те са напълно на обратната страна. Сега ще умрем пак до нас, виждат някой жона. Сега ще умрем много... план с ритме. И те нуля. Но... не си мисля, че може да ме смени. Добре, тигме човек, те бягат. Много фела. Иначе имам 40 секунди, бе. Имаме пак кил. И те са... не, умря. Добре, ще има зачити това. Последния шанс. И това има. Вижте какво е и ние сме се бием. Не! О май гаш! Това е много по-мощен, да. Един кил имам. Два да го убия. Ня. Вързан се, вързан. Няма как да завърти този път. Майло на всичка. Направо ужасна, това бих казал. Само не ме продава и на този рунд, защото съм я като преди. Ако бях с една идея по-малко засилка, нямаш чака с отлично сигурно в ето реп и чак да падна. Или да умре за клещване.
Aveți din dolu. Pак ви казвам, ударете по един лайк за малките смут, да изкарам някакъв лайк и да ги размажа. Линкове за социалните ни мрежи и на двамата ще го има в описанието. И както ви казвам, чета всички коментари, които сте писали. Надявам се да има коментари. И чета всички коментари, които напишете. И може да предложите на каква игра да игра. Защото не знам за сигурно с Садлера да спирам. Като Садлера е лек. Патриот, ще кажа Патриот, памета Патриот. Не, да, един елефант. Еми, сега някакъв предгоя на PC Healing. Но дъвста. Дъвстата добра ли е? Дъвстата е 50 би казал. Искам да му убия някой, защото ми е скучно така само да си карам. Това е само отгоре. А ти? На съпрацанка... Не. И победа за това. За нас. Ето, че просто е малко добре. Мам това бях студира. Добре, втори рунд. Този път ми даде Тайпан, ако не се бъркал. Ето, Тайпан 2. Тайпан стане като кола, не е обича. Особено с съзнанието Тайпан се е топ, ама... Не се само би. Има написано, не съм ще речки, така какво знам. Като знам колко мате. Аз трябва сега да лепна, майко. Can I help you? No, no, no! No, no, За най-големия бълнът. Надявам се вече да ми даде някаква кола. Въпреки че той ми беше дал Тайпана, която е също добра кола. Но аз съм нали балак и умрях. What are you doing? Видяхте ли какво стана? Не видим. Ще знам за качеството поръчване, ще ме спя, ако ме спя още един път да се отказвам да снимам въобще. На тази игра. Погнага съм Метеор. Метеора? Не знам. Ще да се сменя. Защо ме гони самите, честно? Така, издръпваме. Да може да хвана да го убием. Ето да сменим. Не, бе! Ето да смени. Включетно да се бием. Кой ще му даде добре кликта, това добре. Добре, и отидете тук. Виждате ли, тук ми е късмета само наистина. Значи, и всички колко че ме изкара, какви коли получавам, че ми е късмета ево. Добре, добре. Добре, всички буклуци, които можеш да вземаш. Това ще ви дръсна за му. Аз съм много зле, бе, човек. Човекът не мога да карам на заден. Добре, поне се отказа този, стане по-бързо. Вижда сме трима. Четирима са, влезнал еднакъв. Едната скла за урод май по-добре, ако не се объркам.
Mamma. Не мога да играя днеска, не мога да не пара. Никак съм много дилетантът, не съм зависи, че ме едва третия рунд, третия или четвърти. Има още 2 месеца сигурно до зимната. Най-дръпна кометката. Кометката пенсията добре кола. Глеста знай. Да не гара как. Добре, това ще се опита да ме убия, ама... Дали не го убих? И оцеляли, бе? Убих. Така, малко изгъм. Даже е малко ясно. Мисля да клипа ще видят как ми е на моя екран. Така че... Ако сега мислят нещо, че се телепортираме нещо, ще видите на моя екран как е. Моя екран се отбира да не ме изкан. До някъде. Страна печен. Yes, хайде. Добра игра. Good minute. Второ. Дано. Половина как средня. Мисля, че сме добре сега 3. Аз сме 4. Айде, линейката бат е толкова мали. Усещам това е изкуто върхето. Линейчката имам с човек. Дай ми някога стане. Искам да ги бия, не да ги лекувам. Мисля, че ги лекувам. Сега ще ги бия, но ще ги лекувам. Междуто, вижте ли ванче? Как картинка има на някакъв делфин? Къде са? Някакъв делфин. Рейнджър Хиксел. На тия дюнер, бе. Къде е последния? Нищо съм странчил около, ще трябва да го убия. Капа зад мене. А там под... Не качва се нагоре по очи. Ето го. И това е ужасната ичка. Ама удари? Виждам, удари. Едва имаме някакви хубави... Суперки, ама посредствени суперки. Ама би. Вече колата ми е тежичка. По-тежка е от неговата. Няма кола, не знам, не може да ми прави рампи. Аз се сменям. Бях се сменял. Така ще... Той искам би. Близко. И забит. Междуто, ако имаше друга... Се шегувам. Друг мотор на едно друго нещо, ще ви подскажа малко за следващия клип какъв ще. Казват мен не. Не само би. Мисля, че някакви джора между другото. Там е пектима. Много ще това е така. Много ще това една заве така ще дигам гуми. Гумите. Напълно дигам. Дай. Какви става, бе? Не искам да бия с пишарата, това като са бидейно. Опитва се, ама... Не му става. Няма става. Бизон, така е бизон. Бизон, бе. И той само би. Абе, най-средства да го би, бе, ама
Ten sau de mine și cu voi și cu bine. De data ce azi am țara asta de vie. Bine plecat spre... Bine plecat spre să mă duc cu... Ce-ar crezi să stau mă bine, tot nu mi-a de jotea. E, calma. Nu vreau să fac de betonul ăștia sunt, pentru ăștia. Ujam. Măriți ceva, că para putea să duire. O bebe pe așa un traca, bibi! Așa e necționea ca bibi. Harzi. Qual é a tática? Bem seguro, pessoal. Era como que não só fechou 4 então. Não fechou, não fechou. Tchau, se previa. Angkat ni kan saya por orang. Apa cukup beda teh. Dan cukup. Mana cukup lebar. Kita sampai. Kita kuat yang mau darat bang. Lucrare acum nouă strană. Pune network cu ce misli. Tot mi se șana cu nu drift. Pune net și nu mă rog să fac. Cosa mende? Nu. Nu se fac predict. Sunt sigur, dar mi se ștoară aer de izbor. Sunt sigur. Добре, на отборе сме. Колко човека трябва сме? 2 по 4 е 8. Абе, трябва да губим просто. Айде, умре. Не, този е наш. Мале. Какво е това? Айде, трябва. Да, така убихме го. Другим човек. Богданов си е. Lele. Всички лагари, там и що готове. Данчо, дръж там. Дай ясно, Данчо. Знаеш? Много, знаеш? Ла. Оно друго. Къдече ме чува, ама. Да идва, че... Данчо ме гледай. Данчо, мъкай са. Мъкай са. Да ме поднесе само да преобърнеш. Казал са. Никой чувам до мен. Само сега ме първа гуме да премърка. И как да първа. Това да не паднем. И ги бием в нещо винаги. Така, усещам как ще стана едно в едно срещу Данчо. Ние ще умрял. Тъй като коли виждат и срещу майка на Данчо. Чака, ако направим на това, ще го го направи. Да се намерил трябва да ги... ще се попава. Довольно быстро. Вече ето. Беше втори матч, но не съм ги още матчове. Кой мисля, че трети? Не, мисля, че само 3 по 3, това е 9, така че мисля, че така. Не, трудно е колко да стават. 10 заради 9 мача, дето играх в начало. И от тези 10 мача остават едва, не знам, 3. Човек Данчо, защо не мога да мръдна? Данчо ме гони. Опта са да го... Ама той има много по-добре план от мен, остане гърби. Добре. Няма наш... то ще умре. Кога трябва да стане ти? Трябва да чакам финала и да го довеселя от знамето. Никъв друг шанс не виждам. Казвам да падна сам, че... Добре, ама ето това, че други се да слеса на вента са на камера.
Eu acho que tudo não economică. Am văzut să bea. Și ce-am făcut noi cu stai, te iubică. Te sigur să așa plăstrește și până de mobil. Că te sliză. A, sliză. E dois de gol também. Nu slizăm pe acolo. Acolo se scoate segundos também, né? Asta da ne, da neki sperač ki počti. Sau просто горele, долу smo gore. Vlade zareže, je namjerno taj sa samo ubitnicu. Da sam blizu. Ka, Joana sam novi formu. Super kolega, no? Daj mi Eternals. I sad nadjelim je dnevno brejem. Već smo 11 čovjeka, sad bukme to. I ще ги видим. Може да ми даде нещо по-компактно, компактно. Нещо да ми върши работа, не само да си чипкам. И всеки този като ме види, да ме унищожи. Това нещо, което мога да се пазя, не ги запазя, да ги пия. Малко скучно, че стоя, само се мер. Малко скучно, че стоя само на сменка, съжалявам, ама вижда такива коли ми да. Значи, буквално времето му върза. Ай сега. Там вече няма пора. Пора изкарам, и след малко ще му набия един пътман и ще се щупи. Обаче, да го мисля. Ще мога да го изнеса. Не си мисля, че аз съм толкова зле и не знам какво искаш да направиш. Добре, че ми дай същата кола, но ми смените дай. Айде да, сега не. Аз би трябвало да съм лагер, те лагят. И не сме толкова хора между другото. Отпред сумата е твърде голяма, има много неща. И помпа ми е наистина много... Знае такова. Това ще може да... Знаех, ама оцелях. Защото знам как да застана, че да не ме бутне. Това се нарисано са получани. Выкинул, так бутна чисто. В чата ще има лагер. Горе кода направи помпа ми като за... Като ми е слаб. То не че интернетът ми е зле, разберете ли? Просто помпа. Даже принципно ако сега не снимам, наглед че чакай, че лаги ще ма такова. Да, сигурен съм, че ако не снимам на мега, буквално ще с 4К да играят мега и без буквално е така да не ме изкарва и да не ми го било. Но, че... Мале. Дай бе, не ми значи, обляки тук не те спастим. Видите ли какво е станало? Беше изкараме, успявам да влязаме в време, след петка трябва да се разгрища, където няма нищо. Не така са файтер, въпреки че с мен лиски, какво е евър. И това... Да, това е ремпи! И бързо се виждам, не? Това ще се самоуби просто. Ще играя, но ще играм. Брат, чиста, брат. Няма... Няма какво да пиша. Аз ще играм. Да да им дам кое коле. И да ги бия. На хубаво коле? Не.
Даже не бях аз казал ти нещо, човек. Вето пластик. Не ми дава такива колички. Гледайте вече. Блете, брат. Много се спредно обаче. Не ми лежа много добро. Цялост. Това е напред. Има на дресте напред, човек. Чай, ще пребим тук. Аз, човек е на мен задно, нали? Да. И е добра кола. Чакайте, ще издръжте твърде. Речето нещо мога да поддържа пътя. Апет се! Не! Майко, довеше бъд шлагане. Чао! Чао! Какво си поправка, свихаме? Много нема гонете, ако може. Майко, за една бройка не падна. Добре, че шлагането на брой. Който хубава количка. Ага. Аз как да иша този синя. Штрафа през него човек. И има и АПЦ тук и някаква червена кола. Така. Ми червена маса жертва. Не му взема кила. Ако му взема кила е на кръст. Не. Ако му взех и кила и спа АПЦ-то умря. Никакъв проблем, просто го уби. Така. Има още трима, които никаква идея, един вече го виждам. На последния не го виждам, никаква идея къде. Така, така ще хвърля от Арам. За една брой. Не знам ли лаве, а под мен е. Ето го ли лаве, смени са. Виждам го и тос. Майко го направи! Айде, мисля, че последна тяпка някъде. Аре, его ще утре. Видях го за секунда. Така, може би да си игра в немец, кара буквално ще съм топ. И ако не умра по някакъв много ужасен начин. Живота го виждам, бе, там е. Не искам да се файти с още нещо с него. О не, ще имаме не файнал зона. Файнал зона между да се е нямал. Клип. Мап. И чакам на лично няма съм бил. Също искам на файнал зона да ги убия. Да. Аз съм готов. Да го унищожа. Да граним гумите. И отпускам. Много. Това трябва да го тайм. Не на... или да съм било, или да съм било. Трай. Мисля, че е добре. Никой не оцелих, ама поне ще е добре. И оптеса да го убия, ама. Така. Но мисля, че успее. Не! Ама, вече беше бусътка. Да, питайте. Вътре! Хайде, видяхте да съм бил там в тях. Ама? И до мене, нали, ще го даде лично. Нали? Рак. Учитель сам живет при някакви селендар. Не, трябва да съм буквално са едни същи коли. Наистина. Може би нервната е най-един по-тежко. Не виждам друга разлика. Имам сил. Трябва да не съм го пипал. Имам букет май горе, не умрем. Така става. Днес как нещата с лак ги удрям.
Направо с лаги удрам, усещам го. Това го убив. И ме ме убиха. Няма се оцелявам. Супер. Ще може да направим друга игра, както по-миналата. Спидо, ще кажа йога, ама е Спидо. Сега той ще иска да ме уби 100%. Но аз съм маневрен. Чакай, маневрен не съм, ама. Нека не може да ме убиш дори като си спортна. Мисля, че е браузър. Анторус. Не ми давай 100 минута. Аз какво стана? Свърдате се с мене и го направи на нищо. Това второ съм рина. Не, аз. Да, някакви готини, някакви публики, поне няма да нещо да или не. Не го мисля, да. Не, Алекс, да, точно. Бафон F6. Няма накрая, нека да ставаш такова. Това да не го убити. Той мисля, че ако пада няма да умра. Знам. Ако нямаш ли да посрати някой, бе? Така? Херо нашите... Опа. Така. Направи. Ама не умра. Какво спасваме? Хора, това беше крепа, направихме няколко готини игри. Изкарваше ма поне 3-4 пъти. Какво ще стана? Парахме много, няма хубави коли. Качеството за жени не е толкова добро, колкото аз ви искам. Но не съм пак се постарам. Но ви се снима колкото са може по-добри кадри и не, че аз съм се постарал, едитора ми е Никола, тъй че той се постарал да ви снеме само най-добрите кадри. Надявам се да се забавлявали, докато сте ме гледали. Ако ви харесва клипа, може да го лайкнете, събудете с камбанката линк. В описанието ще има линкове за социалните ни мрежи. Благодаря на всички, който е останал от началото до края с мене. Усъм да ви кажа едно чао и ще се видим утре.